Онкологията във Враца е с нов шеф. Доктор Георги Азикиев поема временно управлението от доктор Григор Томов, който се разследва от Софийска окръжна прокуратура за длъжностно присвояване. До смяната се стигна, след като Томов подаде оставка, а снощи общинските съветници я приеха. Възлага управлението на комплексен онкологичен център Враца на доктор Георги Йорданов Азикиев за срок до провеждане на конкурс, но не повече от 90 дни. Преди гласуването обаче съветниците изразиха своите позиции. Доктор Азикиев има придобита специалност по медицинска онкология, което е едно от задължителните условия от Закона за лечебните заведения. Тази точка много често се пропуска. Доктор Азикиев, всичко друго, само не е човек, който ще мишкува, който конюнктурно ще се съобразява, който политически ще лъкатуши за нещо. Не случайно доктор Азикиев е един от почетните граждани на град Враца. Предложението за временно управляващ на доктор Азикиев произлиза от лекарски и медицинския състав на КОЦ Враца, да му дадем някакво време и нека наистина той да се запознае с текущите дейности, финансово състояние, защото наистина той не може в момента да ни отговори на тези въпроси, които всички ние имаме. С наше съдействие, със съдействие на общината, можем да поискаме след един месец, се срещнем с него и да видим има ли проблеми там. А новият временно изпълняващ длъжността управител на онкодиспансера заяви, че от лечебното заведение многократно са предупреждавали общината, че доктор Томов не е подходящ за длъжността. Няколко пъти чувам, че съм кандидат. Аз не съм кандидат, аз съм пълномощник на моите колеги. Тази длъжност не е лелената ми мечта. Напротив, аз си развалям ръхът лъка, за да взема нещо, което трябва да се свърши. Но ние сме притиснати до стената не от конкуренцията, от глупостта на няколко човека, които са си помислили, че могат да правят каквото си искат и да нарушават правилата. Ние предупредихме общинския съвет преди години, че човека, който ще го назначите, няма нито професионалните, нито моралните качества да бъде такъв. Да не говорим, че той нямаше и право по закон да бъде такъв. Нашите предупреждения бяха чути. След това общинския съвет си затвори очите и за втори път, когато той беше повече от 2 месеца по вашите закони, доколкото знам, след втория месец той трябва да загуби право да управлява здравото заведение. Въпреки това, той продължи да го управлява. Пак замълчахме чисто човешки подбуди, за да стигне до тук. Защото думата, която трябва всички тук да я кажем ясно и точно, е катастрофа. Искаме одит. Как да ви кажа какво ще правим, като ние не знаем всъщност какви пари има по сметките? Ние не знаем какви са задълженията. Сега от нас се иска да... Сега разбирам, че от мен се иска да подписвам нещо, за което аз нямам представа. Разбирате ли? И аз ще го подпиша, защото вече е в ход. Научавам, че в сложните отношения с строителя, не знаем защо там и откъде и какво, що вече има пукнатини и желанието от строителя да му платим още 500 000. Не знам колко му е платено до сега. Но за мен цифрата 500 000 ми звучи ужасяващо. Решението за доктор Азикиев да бъде временен управител на онкодиспансера бе прието от общинските съветници с 24 гласа за, 1 против и 0 въздържал се.